qua. Togliamo i care sotto con loro. Oh, beh, non ti sono in ciao, stia. Жу как не спира да говори на шведски, бе, човече. Какво му е, бе? Не знае ли български? Не, много странно, като някакви хора не знаят български, е така. Просто тя му научите го, what the fuck. О, не, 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 Марче. За колко няма така, е така просто, защото ме тиват на лелки. Викам да очекна, да видя какво се случва. Беше хвърлил инста стана. Я ставаше.
очакваш това да е заобиколя. Тук беше много чизърско. Холи ще видяхте ли колко беше клин това, бай дай. Това беше много добър плей, така. Тя е това. Даже съм там аз обаче. Мале, тя изчезва. Най-добре ми бай тук със сигурност е това и това най-консистент бай ще бъде това, което мога да направя. Няма сега да шопвам каквото и друго, това е просто най-добре бай. Имам зверски много демедж и... Никак просто си бърмам флаша. Просто видяхте ли cancel анимацията на Q-то между другото? Q-флаша. Тя просто не очаква, имаше ultimate, но не можа да го използва. Идеята на Талия, че не трябва да енгейджваш тия да ги чакаш, те на тебе като скочат. Това сработи, actually, holy, клипнете го, плиз. Клипнете го целия плей, можете ли? Моля ви се, клипнете го това, guys. Това как сработи, не мога да повярвам, плиз. What the fuck? Това първо, че не знаеш, че може да го правиш с Талия. Второ, че как the fuck го зачете за Pentakill. Холи шит, човек. Това как стана? Защото се получава ето това нещо. Ай, сега нямам коса в ход. Лез, за много време си оправих нещата, аз ще съм фейкър.
То може да не знае, че съм го инвейднал, защото за поне за сега не виждам да ме инвейдва той мене. Дедят, мисля. О, най-зе живе. Леле, колко е начукан казък сакша. Окей, найс. Знаете ли кое е много смешно за този джипито? Аутофил на тя да кери мен, много слаб играч на да кери, играе джипи на топ, когато го аутофилва. Инфа легит губи unlosable lane и ме пингва. Ето таки играчи, как да не ги обичате, гайз? Полин ли какво става топа? Играем бот и дракон. Вече съм зарънтил на танки, което е доста важно. Йоу! Абраш! Благодаря ти за хоста, мен. Thanks. Thanks, thanks, respects, bro. Малко с кафе играя. Не съм много сигурен какво се случва. Не съм много сигурен и какво ще се случи точно. Галиото ми смърфи, basically. Топа ми аутофилнат. Е, тя, как да не ги послуваш между другото? Аз legit не искам да ги... Не искам да послувам, искам да реформна и така нататък. То не е да реформа, аз не съм някакъв токсик или нещо, но просто не искам да съм нюга токсик. И това ме идеята. Обаче, аутофил на GP, той е ада кери мен, локва GP на топ лейн, интва хард на животно и ме пингва. В смисъл... Възможно ли е такъв играч да не го написуваш просто? Това ме е въпроса. По принцип, когато правя Herald Play, не трябва ли имам за дракон, обаче аз да съм там, няма как да третнем достатъчно, така че просто ще стартам тук. Е, затова не трябва да ливам, защото видяхте ли сега какво случва?
Обаче проблема е, че той е твърде дип, затова не можем да го направим. То реално не е май бат. Те просто техен бат, ще виждат, че аз ливам и не ливат и те. Guys, just play it, what the fuck. Това е много тъп, че той казах се не трябваш да мога да играе играта, аз го направих малко престутка Early Games, той инвейта, ама. Казах се някакси 4 асиста и си играе играта без никакъв проблем. Топа ми е casual 40, аз не знае, виж какво си купува топа ми. Леле, Spectre с какво си е купил джипто. Е не, Ada Carrot, аз съм казал много пъти, ще го казвам много пъти и за напред. Ada Carrot нямат никаква представя как работи League of Legends като макро. Те знаят само как дават атака. Това е, не съм токсик, това е просто истината. Това мъжът мога го убием, не мога да играе така. Да, мисля, че е дето, ако трябва съм честен. Защо играе така това Влад, какво ма? Не знае ли, че има и други герои на карта? Не, не, бота перманентват просто. То това е disgusting, бе, човек. Аз нямам кондишън, някой играе в джунгъл просто, защото няма как да износи само така. С това герой просто. След като е там, би трябва да е файн. Йоу! Ванката, благодаря за съмен, thanks. Благодаря. Що му давам кьюли? Без да искам. Не можах, кенсонах сялата атаката. Не, е, това е... Знаеш какво стана на пари ми? Аз бях 30 CS на 12 на Kha'Zix, аз му взех всички кемпове в играта и дабл скътвър всичко. Направих го Little, просто тилт го направих този Kha'Zix. И... Два дракона и Herald взех човек, соло всичко. И те моите просто са 7 умирания някакси на карта. Аз не знам, затова е на соло кич най-големия проблем, че всичките перма умират просто. Аз ще тия дед са войдаба. Ама просто понякога губиш някакви игри, няма как да печелиш перма. Това е. Откъде трябва да е за правилото ми, дали? Що ако... Трябва да вземем прави сега на тоя лейв. Седнах си голоса дори. Чакаме GP мой да се сбием. О, слоного! Ще флашне. Добре. Добре, добре, добре. Би трябвало да е фри. Само ако пестерки ще ги отворим много тежко. Аз взех доста дракони early game. Първите два дракона много early ги взех. То между другото не е лош в играта right now. Проблема е, че някакъв хендлес или гофрен е много слаб играч, но... Е, силен. Нямат Влад флаш за следващ дракон чак. Имат... И кой още е флаш на Kha'Zix флаш? Можем ли Kha'Zix 13? Не би трябвало да мога да стигнат, имаме демидж да го килваме. Аз съм мога да имам тру демидж, Кайста има демидж, GP ако хитва има тру демидж също. Имаме и търн потеншъл с Галю W.
Помниш за Гърго? На лов ли? Гърго, Стоунплейт, третия айтъм? Много е силно. Най-добрия третия айтъм е това буквално. Няма какво да кажа. Просто много е добра. И Висаш много ми хареса. Аз предпочитам Висаш трети и Гъргойл четвърти, ако трябва да съм честен. Харесвам повече валю има Гъргойл, колкото по-късно го вземеш толкова по-добре. В момента армор не ми трябва реално. Толкова колкото това. Да, може би Гъргойл, честно казвам, винаги е по-добри айтъм. Не съм сигурен. Много ще чупям просто Гъргойл. Ма за компетитив, за солки, мисля, че Висаш би трябва да е бетър. Може да греша, но просто как ги усещам аз нещата. Малко по-компетитив айтъм е Гъргойл, защото играеш на таймери. Тук няма много таймери, просто спидете и какво стане. Стар също къде е точно. Мога просто е така да направя аз. Обаче потенциал тоя файт е луза бълсадля. И сме много сплитнати. Идваме тука. Съм сплитнат е лошо. Казах с няма ръл още. Това е файн. That's fine! Това ли каза Геро? Кайса, that's fine. What, те къде отиваха? Там ги загубихме от Vision ли какво? Как вляха в Fog of War толкова лесно? Диди не какъв сме се взима, ля. Де си не си айтъм, който взимаш early? Не може взимаш, а да, айтъм late game, но... Ако купуваш два тайпа, ще ги купуваш early. Знаеш, няма спот да фолна, трябва баунчко да игра. Имам стерък, трябва да не забравям. Сега ми се пърпна стера кариано. Вада има зони още. Това е лошо, не може да ги гоним там, беден. Много дип, може би ги бейтнах аз. Но не очаквах, че толкова дип шият. Ще си знам лимитите, явно те не знаят техните. Не можем да обърнем нищо играем, затова като се спалним. Оооо, фак, това не го видях. Трябва да я заебем, садно. О, ама това е много ински флаш, запази си флаш, айде кери си ретард. Той има ли флаш? Той няма хекс флаш, още удия видях, че няма хекс флаш, така че не знам дали има флаш или не. Не знам кога има флаш или не. То е лут на мадафак. Но ние слонах обаче е детмишче. Такъв че барона няма начинение. Това което барона прави главно тук е, че стълва играта за нас. Не че им хелфа на тях, това барона ще... Нищо не им помага. Митинг хиба тук е важен. Holy shit. Ghost тука с това, с Elder, не Elder, ми Cloud Saw. Найс, падна. Щом това падна, бием. Обясен стерък. Найс, холи шит, колко клин играх тази игра. Неистина. Но ги смърфих просто.